Добър ден! Гледате извънредната емисия новини на телевизия ЕТВ. Днес са изборите за кметове на общини, кметства и общински съветници. Едновременно с местните избори се провежда и националния референдум за електронно гласуване. В Хасково изборният ден започна нормално. Заради спокойствието в областта следят 465 полицейски служители. До момента няма регистрирани сериозни нарушения на обществения ред. По данни на Общинската избирателна комисия, към 15:30 часа за местните избори са гласували близо 39% от имащите право на глас в Хасковска община. Над 30 пък са подадените сигнали и жалби за нарушения. Сега с повече информация включваме нашия репортер Христина Котларска, която се намира в Общинската избирателна комисия в Хасково. До нея председателят на комисията Пламен Лечев. Хриси, с каква информация разполага към момента Общинската избирателна комисия? Добър ден отново от Общинската избирателна комисия. До мен отново е председател Пламен Лечев. Кажете ни, какви са последните резултати от изборния ден? Здравейте. Към 15:30 часа имаме 38,8% избирателна активност за местните избори и 21,9% за националния референдум. Кажете ни, какви сигнали пристигнаха? Новите сигнали, които вече не знаете, са за тежкотоварен автомобил, купуващ гласове в село Зънджово. Извършена е проверка от екип на ОИК. Камион е имал, поради което жалбата е изпратена към прокуратурата. Други жалби имате ли? Да, получихме няколко основателни жалби. Една от тях беше за агитационни материали на места, на които не е позволено да има такива, именно на улица Булаир, вързани за дървета. Същите са отстранени моментално. Разбрахме, че сте получили жалба от село Гарвано. Какъв е случаят там? Получихме жалба за 100 лица, вписани на един адрес. Изпратили сме екип. Екипа в момента е на място и извършва проверка. Благодаря ви. Това беше от Общинската избирателна комисия. Ще продължим да следим развоя на изборния ден от тук. Сега към вас, колеги. Благодарим ти, Христи. Христина Котларска, наживо от Общинската избирателна комисия в Хасково. В Димитровград данните за избирателната активност все още са към 13 часа. Там избирателната активност е 27,21%. Или т.е. от имащите право на глас в местния вод, 48934 души са гласували 13307. Една от политическите сили е сигнализирала в жалба, че двама мъже са раздавали пари на неделния пазар в Димитровград. Те са предлагали по 50 и 60 лева за гласуване за определена коалиция в Хасково. По-голяма част от кандидатите за кметския пост в Хасково и Димитровград, водачите на кандидат-съветническите листи и политиците вече гласуваха. За какво обаче гласуваха основните претенденти на днешните избори, вижте в следващото видео. 12 часа и 30 минути своят вод даде и кандидатът за общински съветник Росен Пеянков. Той гласува в секция номер 39, намираща се в Обединение ученически общежития. Там по списък право да избират общински съветници и кмет имат 372 души, а за националният референдум могат да гласуват 438. Гласувах за подмяна. Гласувах за подмяна на модела на управлението на община Хасково. Призовавам всеки да излезне и да гласува. Кандидатът за кмет Добри Беливанов гласува в 12-та секция в училище Васил Левски по обяд днес. Той упражни своя вод заедно с народния представител Евгения Ангелова. Гласувах за една отворена към хората община, община работеща за доброто на хората, живеещи на тази територия. Очаквам хората да гласуват. Всички да излязат да гласуват за доброто на Хасково и общината. Беливанов призова гражданите да запазят доброто си настроение и търпение и да упражнят правото си на вод въпреки опашките пред изборните секции. Той заяви, че що се отнася до референдума, го подкрепя. Кандидатът за кмет на Хасково Георги Иванов гласува малко преди 12 часа в секция 35 в НТС. По списък избирателите за местния вод са 440, а за националния референдум 517. Иванов изчака търпеливо реда си, защото в този час пред секцията се бе образувала опашка от желаещи да гласуват. Какво гласувахте днес, господин Иванов? Преди всичко за Хасково. И онова, което е необходимо на Хасково, да се чуе камбанния звън. Нека той да прибъде и нека и ние да прибъдем в този град. Нека го запазим, такъв какъвто е в момента и да го развиваме, какъвто го виждаме в нашите мечти.
Секция номер 96, намираща се в училище Климент Охридски, гласува Божедар Драганов. Кандидатът за кмет на Хасково бе придружаван до секцията от своето семейство. Дадох своя глас, тъй като на всички избори смятам първо, че трябва да се гласува. И гласувах за това младите хора да бъдат подкрепени в Хасково и във всички села от общината. И се надявам, че след като съм довел и дъщеря ми, която е родена на 18 февруари, ще имаме един добър резултат, тъй като доста хора разбраха нашите послания. В секцията, в която гласува Божедар Драганов, до обяд своя вод бяха дали 156 души. За кмети общински съветници в секция номер 96 право да гласуват имат 458 души, а за националният референдум 498. Народният представител Делян Добрев упражни своето право на глас в 71-ва секция в училище Паисий Хилендарски. Той пристигна около 10:30 часа със съпругата си Живка. Делян Добрев търпеливо изчака реда си и дори го преотстъпи на възрастна дама. Депутатът бе 120-ят избирател от общо 625 души, които могат да гласуват в секция 71. Гласувах за промяната, гласувах за по-доброто бъдеще на Хаско, гласувах за по-добри възможности за младите хора, повече работа, повече инвестиции в нашия град. Делян Добрев изрази надежда за висока избирателна активност и призова хората да излязат и да гласуват. Според депутата, само така може да се прибори купения и манипулирания вод. Своят глас днес даде и Александър Калемджиев. Заедно с семейството си водачът на листата на местна коалиция Народен съюз ВМРО БНД БДЦ отиде до 101-ва изборна секция, за да упражни правото си на глас. Гласуваме за едно по-добро бъдеще, промяна на статуквото. За Хаско гласувах, за Хасково на хората и Хаско да бъде по-добър града за всички и Хаско за промяната. Задължително младите хора да останат в града и да осигурим повече работни места, инвестиции и да имаме по-добър просперитет за тях в бъдеще. Кандидатът за кмет на Димитровград Иво Димов гласува в 11 часа и 20 минути в 15-та секция в училище Леко Константинов. По традиция той бе придружаван от своето семейство. 480 са по списък избирателите в секцията. 115 бяха гласували до този час. Знаете ли, вчера се прибирам с дъщеря ми от София и първата работа беше да се разходим из града. Знаете ли какво каза? Гордея с Димитровград. Гласувах всички млади хора, които се прибират в Димитровград, и не само те, и димитровградчани, да се гордеят с града си. Да продължаваме да правим така, че да има видими резултати, с които димитровградчани да се гордеят. А изненада ли ви това, че има доста хора пред секциите? Нормално е, избора е с три бюлетини, особено в Димитровград. Малко бавничко става, така че е нормално да има хора. Всъщност те не са и чак толкова много, в рамките на нормалното са. Денят е прекрасен, утрото е хубаво, надявам се денят да бъде още по-хубав. Цитирам, разбира се, Пеню Пенев. Така че убеден съм, че днес избирателната активност ще е достатъчно голяма. Кандидатът за кмет на Димитровград Стефан Димитров гласува в 63-та секция в Добрич. Той дойде заедно с съпругата си Александра. В 9 часа пред двете секции в бившото селско училище се бяха образували големи опашки, очакащи да упражнят правото си на вод. До този момент в секцията бяха гласували над 60 души от общо 520 гласоподаватели. Надявам се да има достатъчно време, поне една голяма част от хората да гласуват. Вие знаете, че най-големият проблем е, че в много от избирателните секции, за да гласуват всички, трябва да има на една минута човек, който да гласува. Вие видяхте тук в село Добрич, че именно това се получи. Повече от 3 минути трябва едно гласуване, така че едва ли изборният ден ще бъде за всички. Не всички ще имат възможност да гласуват. Затова гласувах, едно от гласуването беше всички да имат възможност да гласуват. Където и да се намират, да могат да гласуват. А иначе гласувах за една нормална държава, сигурна държава, не политически обвързана. За съжаление, последните години всичко политически го обвързваме и се надявам, че просто гражданството ще го има, ще бъде силното, ще бъде активното и то ще определя какво трябва да се случи в държавата.
Изборният ден в Хасково започна нормално. Всички 153 секции в общината отвориха врати на време. Секционните комисии бяха затруднени в началото на вота заради по-осложнените избори 2-1 за местна власт и референдума за електронно гласуване. Малко след 6 часа на лице в Общинската избирателна комисия бе и първата жалба за монтиран билборд. Тя обаче не бе уважена. Изборният ден започна нормално в секция номер 20. Тя е една от трите разположени в Средно общообразователно училище Васил Левски. 20-та секция е една от най-големите в града. За кмет и общински съветници тук по списък право да гласуват имат 883 души. За националният референдум пък са записани 947 гласоподаватели. Започна изборния ден нормално, в 6 часа всички бяха на лице. Смятам, че денят ще протече както трябва. Малко след като бе обявено началото на изборния ден, се появиха и първите пожелали да упражнят правото си на глас. Гласува за нещо ново вече. Нали? Предполагам, че ще е нещо ново. Но е кмет трябва да направи живота на гражданите по-добър. Нали? Да ги освободи от тези големите данъци, които са в момента. Малко. Заяждали. С известни трудности вратата на 127-ма секция в село Стойково се отвори в присъствието на всички членове на комисията и подзоркия поглед на трима застъпници. Малко след 6 часа те бяха напълно готови да посрещнат един от 159-те души, които имат право да упражнят своя вод. Обаждаме се 127-ма секция и 7. Да, личният състав е на лице и всичко е въпред. Село Стойково до този момент на власт е бил кметски наместник. Сега хората ще могат да избират между един от четирима кандидати за кмет на кметство. За целта тук вод се упражнява с 4 бюлетини. Много са бюлетините, хората още. И със всяка година става по-усложнено, да ви кажа истината, това е моето мнение. Аз съм почти всяка година участвам. Със всяка година е по-усложнено. Вместо да го упростяваме, ние го усложняваме повече и трудно им идва на хората. Да обяснява на всеки какво трябва да се направи и как да се сгъне бюлетината. Оттам нататък всеки отговаря за себе си. Всеки си има задача. Трябва да се свърши така, както трябва. Половин час след началото на изборния ден в секция 127 дойде и първият избирател Мима Мирчева. За нас не е трудно, по-старите, по-възрастните, може да им е трудно за тях. Не, за какво гласувате? Радвате ли се, че в селото ще имате отново кмет? Да. Рано тази сутрин в Стойково очакванията бяха за висока избирателна активност. И сега отиваме в ромския квартал Република, който се пази от жандармерията вече няколко седмици. Изборният ден в секциите в училище Георги Сава Раковски течеше с пълна пара още от рано сутринта. Във всяка от секциите тук своя вод вече бяха упражнили десетки. Наредени на опашки и под зоркото око на силите на реда хората гласуваха. Около 9 часа сутринта на лице бяха и първите сигнали за нарушения. Най-голяма опашка очакващи да упражнят своя вод имаше пред 60-та секция в училище Георги Сава Раковски. Около 9.30 часа сутринта тук вече бяха гласували 70 души, още около 20 чакаха пред вратата. Право на глас в секцията имат общо 815 души. И макар да гласуваха с желание, никой не пожела да обясни за какво. Не може. Да ми кажеш за какво гласува? За каквото да е душичка, не ми трябва сега. Сега говорете с някой друг. Един етаж по-нагоре в секция 67 гласувалите вече бяха около 60, а чакащите няколко. Членовете на Общинската избирателна комисия правиха проверка на сигнал за нарушение. Имало е бюлетини, които са били откъснати преди избирателя. 5 бюлетини са записани, че са невалидни и ще се отчитат в протокола като невалидни бюлетини. Повече с тях не е гласувано, отделени са и ще се унищожат в последствие. Бюлетините са отделени на страни, а върху тях няма нищо отбелязано. Секционната избирателна комисия получи и допълнителни уточнения за изборния процес. При да скъсат номера с уникалната номерация, следва да го съпоставят с бюлетината, която са дали, че е точно тя, и чак тогава да откъсат номера, да сложат малката кутийка. В двора на училището за изборния процес също седяха голям брой застъпници, а гласоподавателите бяха по-разговорливи. Знаеш ли днеска за какво се гласува? Знам, бежах, няма да знам.
Така ли? Макарони ме излага мене. Два пакета, два пакета макарони. Аз пари имам, макарони много има. Вие за какво гласувахте днес? Днес е, не знам, аз не знам. Гай така не знаеш? Не знам. Ама ти гласува ли? Да. Нищо не мога да ти кажа сега. Ма не знаеш за какво се гласува? Не. За какво гласуваш днес? А? За какво гласуваш? Е, това няма да казвам. Ама вече. Не, какви избори са? А? Какви избори са? Не за какво, за какво? Какви избори са? Какво избираме? Да сме хубави, да хубаво да живеем, да работиме, затова гласувахме. Освен застъпниците, изборния процес следяха и групички. По традиция, те се бяха разположили на оградата на училището и оглеждаха влизащите и излизащите от секционните избирателни комисии. Освен в Република, огромни опашки има и пред секциите в село Зунджово. Репортаж очаквайте в емисията в 19.30 часа. А иначе, 215 937 души в цялата Хасковска област имат право да упражнят своя вод в днешния изборен ден. За кметския стол в 11-те общини се борят общо 52 претенденти. По данни на общинските избирателни комисии, кандидатите за общински съветници в Хасковско са 1230. Изборният ден в цифри по данни на областната администрация и общинските избирателни комисии обобщи Мария Ламбова. Започваме от областния център Хасково, където право на глас в днешния ден имат 82 898 души. За тяхното доверие се борят 8 кандидати за кмет. Кметското място ще си оспорват Добри Беливанов от ГЕРБ, Георги Иванов, издигнат от Коалиция за Хасково, Божидар Драганов от БСП, Мюмюн Мюмюн от ДПС, представителят на партия Атака, Желю Желев и Кръстю Кръстев от Национален фронт за спасение на България. Единствената дама, която влиза в кметската битка е Лиляна Петкова от Зелена партия. Доверие търси и Иван Господинов от ДЕУС, който е и най-младия претендент за кметския пост. 279 са кандидатите, които искат да влязат в следващия общински съвет в Хасково. Свободните мандати обаче са само 41. В съседната община Димитровград право на глас има 49 017 души. 7 са кандидатите за кмет, които искат да застанат начело на общината. За 33-те места в общинския парламент ще се борят общо 240 души, или казано накратко, 18 листи кандидат общински съветници. 21545 са гласоподавателите в Харманли. Мераклиите за кметския пост тук отново са 7. 189 души пък са кандидатите за общински съветници. Те ще имат възможност да седнат на някое от 29-те места в местния парламент. За разлика от предишните местни избори, тяхният шанс е значително по-голям, тъй като и местата са повече с цели 8. Пограничния Свиленград кандидатите за кмет на общината са 3. Любопитен факт е, че тези, които искат да застанат начело на кметството в село Капитан Андреево, са цели 5. За тях могат да гласуват 19 722. Толкова са избирателите в общината. 21 са мандатите в Общинския съвет, а общо 109 се борят за доверието на свиленградчани. В 10 села хората могат да избират кмет за кметство след промяната в изборния кодекс тази година. Отиваме в община Любимец, където право на глас имат 8163. Тук кандидатите за кметове също са 3. Статистиката показва, че листите за общински съветници са 9. Те съдържат имената на 56 души. Свободните места обаче само 17. В Симеоновград цели 90 души искат да станат общински съветници. Мандатите обаче са 7 пъти по-малко или 13. Кандидатите за кметове на общината са точно колкото тези в Харманли и Димитровград или 7. Право да дадат доверие в Симеоновград имат 7292 души. До момента 5 села в общината са били управлявани от кметски наместници. Днес хората сами ще могат да изберат своя кмет на кметство.
В съседната на Хасково община Минерални бани право на глас имат 5290 души. Борбата за кметския стол тук ще бъде по-скоро дуел, тъй като кандидатите са само двама. 31 са тези, които искат да станат общински съветници, местата само 13. Четирима ще се борят за кметския стол в община Стамболово. Броят на избирателите тук е 5002. Мандатите за местния парламент са 17, но кандидатите три пъти повече или 55 души. След промяната в изборния кодекс, 8 села в общината ще избират кмет на кметство. Най-малко избиратели има в съседната община Маджарово, само 1464 души. За доверието на хората тук се борят трима кандидати за кмет. Още 49 искат да станат общински съветници. Те се надяват на едно от 11-те места в общинския парламент. Отиваме в една от най-обезлюдените общини в Хасковско – община Ивайловград. Трима са кандидатите, които искат да застанат начело на общината. Претендентите за място в общинския парламент са 60 на брой. След промените в изборния кодекс, 10 села ще могат да избират кмет на кметство. Общо в цялата община право да упражнят своя глас имат 5779 души. В най-отдалечената община Тополовград право на вод имат 9765 души. Кандидатите за кметския стол тук са петима. Общо за място в общинския съвет ще се борят 72 души, а мандатите са 17. В Тополовградското село Капитан Петкови вода хората за пръв път ще могат да си изберат кмет, след като до момента са имали кметски наместник. И за финал. От местния вод преминаваме към референдума. В цялата Хасковска област своето мнение за или против електронното гласуване ще могат да изразят 243 143 души. Статистиката говори, че те са с малко над 27 000 повече, отколкото хората, които могат да гласуват за местна власт. Разликата идва в принципа на отседналост. До какво могат да доведат тези избори, предстои да разберем. Сега се преместваме в 1 май и там изборният ден започна на време и без проблеми. 40 секции, 23 502 избиратели могат да избират местна власт, а 24 862 могат да изкажат мнение по въпроса на референдума. Към 13 часа 32% са гласували на местните избори, а за референдум 24%. Гласуването в община Първомай протича спокойно. Не много големи опашки има в няколко от секциите. До сега има един получен сигнал за нарушение в село Буково, но случаят в момента се изяснява. В часовете между 9 и 10 гласуваха и кандидатите за общински кметове на двете най-големи партии БСП и ГЕРБ – Николай Митков и Христо Вълчев. След едномесечна кампания и упражняване на правото си на глас, те обобщиха образа на най-добрия кмет на община Първомай. Кметът трябва да бъде загрижен. Трябва да има воля наистина да направи това, което обещава, защото всички обещават хубави неща за града. За промяна, това, което съм го изпоменал в цялата си кампания, моето мото беше време за промяна, за достоен живот на хората в община Първомай. Двамата потвърдиха, че ще участват и в референдума, но водени от различни мотиви. А на бъдещия общински съвет пожелаха на всички, които влезнат в общинския съвет, единствената им цел е да се грижат за хората от община Първомай, защото те го заслужават. Ясно е, че общински съвет ще бъде пъстър. Надявам се там да влязат мъдри хора, които да подкрепят доброто. Кандидатите за общински кмет на Първомай остават 13, потвърдиха от Общинска избирателна комисия. Въпреки съобщенията на прокуратурата за отнет имунитет на един от кандидатите, той не е заличен от списъка. Както вече стана ясно, от рано сутринта пред много секции се извиват опашки, очакащи да гласуват. От секционните комисии признават, че гласуването на тези избори отнема повече време, особено в селата, където избирателите гласуват с 4 бюлетини. В Димитровградското село Добрич избирателите са около 1200. Рано сутринта пред секциите има голямо струпване от желаещи да гласуват.
Интересът за гласуването наистина е голям. Протичат нормално. Много ни обърква това, че тия кутии и за референдума, и за вота, за местния вот, и за общински съветници, за общинския кмет са раздалечени и хората се бъркат и става много... Труста по-бавно протича. Труста по-бавно протича гласуването. Много се натрупват хората, почват да нервничат. По-младите нямат търпение да чакат на опашката и се връщат, като Димитър. Учува ли ви това, че има опашки пред секции? Не, той всяка година е така. Гласуваме да се промени облика на селото. То със всяка година става по-добре и по-добре. Какво ви е необходимо още тук да се свърши? Пътищата да се оправят, защото има много развалени пътища, много дупки и така. Успяхте ли да гласувате? Да, успях, гласувах. Кажете ни защо гласувах? За благото на народа гласувам. Да се оправят улиците, канализации има в квартали, които липсват, просто няма канализация. Всичко е направено при 30 години. Почти всички избиратели, освен за кмет на община, кмет на кметство и общински съветници, пускат бюлетина и за референдума, казаха от комисията. Така се разделяме. Следващата ни емисия в 19.30 часа. Тогава ще можем да ви съобщим и първите резултати подани на социологическите агенции от днешните местни избори. Довиждане!